За мен готините места на София са онези нетуристически места, които са далеч от инфлуенсър манията и суетата и където нормалността може да срещне добрия вкус. По този повод отдавна не бях попадал на такова място, за което да искам да споделя кадри. Това място категорично не е вайрал и в социалните мрежи не се пише за него. То е точно от онези шано места, които ги знаят определен типаж хора и на които аз много се кефя. Бухеми, артисти, ценители, с една дума интелигентни и светски хора, които не желаят да се споделя къде ходят. Малък съвет от мен обаче: отидете без егото си, без претенцията си и парадирането си, защото това място не посреща такива гости. Отидете с уважение и благодарно, че са ви приели за техни гости в тяхното пространство и че ще вкусите от толкова вкусната им храна, разбира се. Видеото започва с полента с течен център от яйце и пармезанова коричка и, както може да се досетите, не случайно съм избрал точно това ястие, а останали